Здравейте, приятели на Electric Shop! Днес ще ви представя електричарски нивелир. Защо е електричарски? Защото има междуцентрово разграфяване. Тук за единична, двойна, тройна, четворна конзола. В гипсокартон работи перфектно. Последния начин: взимате си нивел на стената, с молив подострен си маркирате центровете. След това махате нивелира и с бор короната си разпробивате перфектни отвори, след което леко само с макетния нож доизрязвате и имате перфектни отвори за единична, двойна, тройна или четворна конзола. Работи и в вертикално положение, пак може да се направят единична, двойна, тройна, четворна конзола и така. 59,50 му е цената, не е много ефтина, но все пак е произведен в Германия и общо взето е много готин. Може да го поръчате на 0896244354 или да дойдете на място в магазина на улица Пейси Хилендарски 20 в град Сливница. И така, лайквайте ни, шервайте ни и следвайте навсякъде в социалните мрежи.